Al pino lì, eh. Al pino lì, eh. Брат стържи туалет да гъртя. И валит съм. Туалет да гъртя, брат. Няма кой ми даде, брат. Кой си купя в магазина? Брат, кога, брат? Няма си ми валит. Еми аз какво да направим, да дойде да направим още по-инвалид. Е, какво ще ми направиш? Ми дадеш 2-3 свирки. Еми ти ще кажеш. Еми я ми напри 1-2-3 свирки, па. Така, чуй за, ще направиш 5-6 свирки, ама хуби да са, па няма ти платим, ако трябва, че викнем някой от тебе, и чуй за, така, дружба. Да, бе, като ти чуеш само гласето селско, кой знал кой е селско? Пе, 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 брат, брат, говори по-хубо, брат, на те чум, бе. Не съм ти рекал, брат, на Букук. Кой е Букук, бе, ти ли си Букук? А, не, бе, чакай, сме от си е Букук. Да, добре. Ява ми духа, бе. Айде, че ти дам малко лайна, па. Кажи къде е дом и ще дом. От дружба ела, бе. Аз съм си от дружба. Е, къде е от дружба?